Колко близо до нас е заразата от африканска чума по свинете? Какво представлява заболяването? Какви са опасностите? И какви мерки взима областната дирекция за безопасност на храните във Варна? Ще разберем в следващите минути от господин Даниел Денев, началник на отдел здравеопазване на животните. Добро утро! Добро утро! Господин Денев, каква е реалната опасност за разпространението на африканската чума по свинете у нас и по-конкретно в района на представляваната от вас дирекция? Ами, опасността е вече много наблизо до територията на Република България. Опасността от африканска чума по свинете е на около 150-160 км вече от границата ни с Република Румъния. В район Туча е установена преди около 2 седмици. Вече доста са огнищата, които колегите от румънските власти обявиха в този район Туча при домашни свине в лични стопанства. И имат и огнища и при диви свине, така че опасността е реална и да стигне до България. Можем ли да кажем колко са огнищата на зараза? Разбрах, че разполагате с данни към петък миналата седмица. Да, към петък това, което колегите от Румъния бяха обявили официално, са три огнища. Имаха до този момент констатирани три огнища при диви свине и около 100-120 огнища в задни дворове при домашни свине. Какво представлява африканската чума и защо е толкова заразна? Африканската чума представлява вирус. Това е вирус, сам в една определена група и род определен като себе си. Защо е опасен? Защото няма открито лечение и ваксина за него. Не може да бъде ограничавано заболяването чрез другите мерки, познати при други заболявания, които ги ограничаваме евентуално с вакцинация и създаване на имунни животни. Лесно се предава от животно на животно, много бързо се разпространява и висока смъртността. Оттам и икономическите загуби, които би претърпяла страната, в която проникне, свиневъдството в страната, в която проникне това заболяване, са огромни, тъй като е много труден проблема с ограничаването и ликвидирането на това заболяване. Държа да кажа, че заболяването е характерно само единствено за свине. В смисъл, само единствено свинете като род боледуват. Никое друго животно не се разболява, нито човек. По никакъв начин. Всички останали животни и човека са само единствено механични преносители на заболяване. Какво се случва, ако човек консумира заразено месо? Нищо не се случва с човека, консумирайки заразено месо по никакъв начин. Просто човека се явява механичен преносител на това заболяване и се установява напоследък последните данни, които колегите, които държави имат констатирани огнища на африканска чума по свинете, че човек е един от големите, да не кажем, най-главният фактор за разпространението на заболяването на големите далечни разстояния. Тъй като по принцип заболяването иначе се разпространява чрез пряк контакт от заболели прасета на други прасета. Като разпространител се считаше основен до сега дивата свиня и в нея тя беше резервуар на това заболяване в природата, но тя го предава на кратки разстояния. Видно е от последните случаи в Европа, които се случват, че заболяването прескача огромни територии от порядка на 500-600 км, което невъзможно да бъде предадено с диви свине. Единственият фактор това е човек. Тоест човека е преносител на африканската зараза по... Чума по свинете, на вируса, и то най-често не чрез дрехите си механично, а чрез храната, която консумираме. Добитото месо, нетермично преработено при висока температура, вирусът остава в него продължително време активен. Конкретен случай, примерно, при замразено месо над 1000 дни остава активен вируса и може да, след като се размрази това месо, дива свиня или друго свиня, ако го консумира, да се зарази. Така хората с добити продукти от болни животни, приготвяйки многотрайни колбаси най-често, както и в България това е традиционно, вземайки ги със себе си за консумация, пътувайки на далечни разстояния, изхвърляйки ги в природата, животните се, консумирайки ги, се заразяват. Това е механизма на пренасене на далечни разстояния. Така че човек е един от най-опасните фактори за пренос на това заболяване. Има ли установена бройка на преносителите на тази зараза сред хората? Няма как да се установи. Всеки човек, който се е докосвал до такова месо или до труп на такова животно, или потенциален разпространител на това заболяване. Затова е толкова и опасно това заболяване. Как можем да разпознаем, че едно животно е болно? Ами, как да кажа, непрофесионалист трудно може да разпознае, че едно животно е болно точно и конкретно от африканска чума по свинете, но може да го разпознае, тъй като симптомите на заболяването са твърде характерни, в смисъл такъв, че заболяването е остро, протичащо заразно заболяване. Симптомите са много общи, като при всички
от повишена температура, залитаща походка на животното, умърлушеност, с склонност към да си почива, да се прибере някъде на тихо и на спокойно, угнетено общо състояние, както казваме ние, заболеваемостта може да достигне до 100%, а смъртността до 90% от заболелите животни. Разбирате сами за какво може да става на въпрос като опасно заболяване. Да кажем още веднъж, че в България няма все още такива установени случаи, но ви предстои да започнете работа и то с ловните дружинки. Ами в тесен контакт, да, с ловните дружинки, тъй като те са нашите, ловците са нашите очи и уши в гората. И тъй като това е заболяване, много характерно се загнезва в дивата популация, в популацията на дивата свиня, те ще са хората, които трябва отново да обучиме, както за други заболявания, така и за африканската чума по свинете, какво да правят при констатиране на умряло животно, кого да алармират, какви проби да се вземат, при отстрел на диви свине също, здрави или болни, какви проби да се вземат, на кого да бъдат предоставени с цел бърза диагностика на заболяването и, дай си Боже, при установяване на положителен резултат, максимално бързо ограничаване на същото. Към момента тук в България взимат ли се проби при отстрел на диви животни? Извън ловен сезон сме в момента, но взимат ли се конкретно проби за африканската чума? Установяват ли се? Да, съгласно Централно управление на Българска агенция по безопасност на храните е разработена национална програма такава за класическа и африканска чума по свинете, така че от 2016 година активно се вземат проби както за класическа чума по свинете, така и за африканска чума по свинете, не само от отстреляни диви, така и от домашни свине. Надзор на това заболяване, към настоящия момент не е констатирано на територията на страната. Ловците знаят ли каква част от животното да дадат именно за проба, защото към момента, доколкото знаем, изследват ги за трихинелоза? Значи ловците сами по себе си познават по-добре заболяването от трихинелоза, тъй като то е зоонозът и се предава на хората и носят проба за изследване за при редовен отстрел на дива свиня, но те са запознати за пробовземането за друго заболяване, наречено класическа чума по свинето, от което България вече е страна свободна, съгласно ОИЕ. Но пробите за африканска чума по свинете са абсолютно същите и идентични, каквито си вземахме и те вземаха за класическа чума по свинете. Но въпреки всичко, ние ще направим обучение, ще се постараем да обучим максимален брой в кратък срок ловци. Отново да упростим техните знания за пробовземането, за мерките за биосигурност, която трябва да вземат по време на лов, а именно загробване на трупа, на отстреляното животно, кожа и други части, които не се консумират от човека, къде трябва да става, как да ги обезвредят, лични предпазни средства, дезинфекция на себе си, на моторните превозни средства, с цел ограничаване на разпространението на евентуално възникване на зараза от африканска чума по свинете. Как човек може да се предпази от заразата или в случая ловец, който... Човек, пак ще подчертая, че не се заразява. Човекът може да стане преносител. Да, как? Ами чрез най-елементарните средства за дезинфекция на ръце, бутуши след ловен излет, почистване, дезинфекция на транспортното средство, в което е превозван трупа на отстреляното животно. На определени места трябва да бъдат загробвани вътрешностите, които няма да бъдат консумирани, и кожата, и частите от животото, които изобщо няма да бъдат консумирани, и обработени с подходящи дезинфекционни средства. Месото трябва да бъде прибрано в хладилни съоръжения и да се изчака излизането на лабораторния резултат от пробата, тъй като самото месо в последствие се явява потенциален преносител на заболяването. Колко време отнема всъщност изследването? Защото в момента за трихинелоза ловците изчакват около час. Изследването отнема малко повече време, тъй като лабораторията определена за това е само една и тя е в град София, националната референтна. В цялата страна има само една лаборатория, която може да го изследва. Това е напълно достатъчно за покриване на капацитета на страната, една лаборатория. Пробата взета днес, на другия ден е в лабораторията и вече въпрос на време лабораторията да излезе с лабораторния метод. Не мога да ви кажа точно колко време отнема, но не повече от ден да излезе с резултат. Ловците няма да могат да празнуват на място улова си. Пак ще празнуват, но са забавено във времето. Доколкото разбирам, е възможно да бъдат въведени мерки и за намаляване на популацията, като стартиране на ловния сезон по-рано. Да, вече имаше такива срещи. Аз лично присъствах на такава с директора на Североизточно държавно предприятие към Министерство на земеделие, храните и горите, които препоръчват на концесионерите на ловни стопанства да намаляват популацията на
дивата свиня, защото България има свръхпопулация и това е една от мерките за ограничаване на разпространението на заболяването чрез намаляване на популацията на дивата свиня, тъй като в природата по-малко, по-вероятността се предава вируса от животно на животно, ще бъде по-трудно. Може би през последната година или поне по сведения на ловците, добър беше последния ловен сезон, особено тук за Варна и региона. Има ли увеличение на популацията? Какви са вашите данни? Данните са от регионално управление по горите, тъй като те извършват таксацията на дивеча и да, имат тази статистика, но доколкото ми е известно по тяхни данни, да, има увеличение на популацията на дивата свиня няколко поредни години, което само по себе си при такива заразни заболявания не е добре и би следвало да бъде намалена същата с цел по-добро управление на заболяването, нека така да го наречем. Споменахте вече, че сте присъствали на срещи, които са свързани с ограничаване на популацията. В каква посока текат разговорите? Разговорите протекаха точно в същата посока. Ние от наша страна запознахме присъстващите така с кратка характеристика на заболяването, какво трябва да бъде направено, а колегите от горите ги запознаха точно с това, че трябва да бъде намалена популацията на дивата свиня, защото по този начин, евентуално при проникване на заболяването, много по-лесно същото ще бъде ограничено и може би и ликвидирано евентуално в един момент. Тоест, можем ли да очакваме наистина ловния сезон тази година да стартира много по-рано? Ами не в нашата компетентност. Друга институция казва това и министра все пак разрешава лова, но доколкото разбирам, да, би могло това да се случи по техни думи. Установено ли е откъде се появява тази зараза? Може би самото и наименование говори за това, но вие ще кажете повече. Исторически погледнато, да. Заболяването констатирано за първи път 1921 година в Кения. Дълги години само единство презистира в Африка. Затова се нарича и африканска чума по свинете. Проблемът за Европа, който е сега, тъй като имало е няколко влизания в Европа назад в годините. Последният случай, от който идва и сега при нас проблема, е в Грузия 2007 година през пристанище с кухненски отпадъци отново. Свинете, които са живеели на това сметище, се консумирали тези кухненски отпадъци и така заболяването се разпространява. Грузия се засяга, Русия големи територии, Беларус впоследствие навлиза в Европа, в Прибалтийските републики, Литва, Латвия, Естония, където го има доста години като заболяване. Оттам навлизи в Полша, Унгария, Чехия и Румъния. Има го и в Молдова и Украина, които не са страни членки на Европейския съюз, но въпреки всичко са непосредствено близо до България. За колко време се разви тази зараза и вече говорим наистина за огнища сега, този последен случай? Последният случай в Румъния от преди две седмици. Румъния имат африканска чума по свинете, но в северо-западния район, доста отдалечен от Тулча, където е в момента, от 2017 година. От 2017 да, година. Разпространява ли се в други държави около Румъния? Установено ли е това? Другите държави, които граничат с Румъния, те имат заболяването преди това, Полша и Унгария. Молдова също го имаше преди това и Украина, така че не може да се каже, не знам, колегите трябва да излезнат в Румъния с информация откъде е проникнало заболяването при тях, дали това е вътрешно разпространение или навлязло от друга страна. За нас е важно и притеснително, че на границата ни с държава, с която имаме граница, всъщност в много голяма близост има огнища на това заболяване и е потенциална опасност да навлезе в нашата република. Предстои да ви среща с ловците и ловните, представителите на ловните дружинки, доколкото разбрахме, но фермерите и месопреработвателите в нашия район информирани ли са за тази опасност? Фермерите са информирани, големите фермери са информирани много отдавна с това заболяване, тъй като то крие опасност пряко за тях. Малките фермери в фамилните ферми тип А и Б също го познават отдавна. Населението го запознаваме няколко поредни години. Говоря за хората, които отглеждат домашни свине в личните си стопанства. Назад в годините многократно имали сме информационни кампании, брошури, диплани. Последният случай е в миналия понеделник. Отново имахме областна епизоотична комисия. По наше желание беше свикана такава от областния управител. Отново така доста институции се събрахме. Беше взето решение отново да бъдат свикани общински епизоотични комисии, където вече
по-подробно да бъдат определени мерките и в общините, респективно кметовете на населените места, отново да запознаят населението за пряката опасност, която предстои и е много в близо до нас. А месопреработвателите са запознати чрез колегите, които са от отдел контрол на храни, които контролират тези предприятия, са свели до тях информацията за непосредствената опасност от това заболяване и рисковете, които крие това заболяване за тази индустрия, както и в кои държави членки, разбира се, с които те търгуват, го има това заболяване и би трябвало да бъдат внимателни. Имате ли информация дали в България съществява внос на месо от Румъния? Значи, всяка една друга първото държава, която е засегната от африканска чума по свинете, не попада изцяло в забрани за износ или както ви го именно казвате, всъщност за търговия. Така че дори да има такава търговия, вътреобщностна търговия с месо конкретно от Румъния, то произхожда само единствено от райони, в които няма африканска чума по свинете и не са поставени под забрани съгласно определено решение на Европейската комисия и естествено официалните компетентни органи на тази държава гарантират за това, издавайки съответните ветеринарни документи, които придружават пратките месо. В момента вие извършвате ли някакви специални засилени проверки на търговците във връзка с тази опасност? Колегите, извършвайки рутинната от отдел контрол на храните, рутинната си дейност, проверяват и това, естествено, дали пристигащите продукти от тези държави, които са с заболяване, високо рискови държави, нека да ги наричаме, дали документите на пратките са изрядни, дали всичко е както трябва и наистина дали се спазва законодателството. Във Варна и региона има много румънски туристи. Сътрудничите си и с хотелиерите във връзка с директивата за консумация, дори на преработени места от съседката му? Да, сътрудничим си. Да, наистина има доста туристи. На тази областна епизодична комисия, която споменах, бяха поканени включително и техни представители, така че те са запознати за риска, който крият, потенциалния риск, който крият туристите и пренасяйки евентуално такива продукти. А те самите, търгувайки с продукти от държави, в които има констатирано това заболяване, а относно контрола, който осъществява, пак казвам, ние от 2016 година сме така в една позиция на постоянен надзор на това заболяване, така че колегите от отдел здравеопазване на животните извършват рутинни прегледи на животните и както и колегите регистрирани ветеринарни лекари, които имат сключени договори с тези фермери и ги обслужват после лечение. Как можем да се справим с тази опасност? С опасността трудно бихме могли да се справим. Можем би превенцията и която трябва да направим, а именно това ограничаване, всички ограничителни мерки да се спазват, бихме намалили до минимум риска от разпространение, на влизане и разпространение на това заболяване. Какви дейности ви предстоят от тук нататък? От тук нататък надзорните дейности, които казах, обучителните дейности, които споменах с ловците и контролът по граници, багажи, ферми, надзор, вземане на проби. Това е на този първоначален етап. Благодаря ви много за това гостуване. Пожелаваме ви успех в работата и наистина да успеете да ограничите разрастването на това заболяване, защото доколкото разбираме, човекът е преносител, в летен сезон сме, очакваме румънски туристи. Благодаря ви отново.